Как е възможно една вълна да унищожи цели градове? Повечето хора мислят, че цунамито се причинява от силен вятър, но истината е съвсем различна. Най-често то започва след мощно подводно земетресение, когато морското дъно внезапно се повдигне или пропадне. То измества огромно количество вода. Тази енергия се разпространява през целия океан със скорост 100 км в час на почти колкото пътнически самолет. В открито море вълната често е почти незабележима, но когато достигне плитките крайбрежни води, тя се забавя, натрупва височина и се превръща в гигантска разрушителна вълна. Цунамито не е просто голяма вълна. То е огромно количество вода, задвижено от силата на Земята. Погледни отвъд очевидното